Момента. Пичове! Знаете ли, че тук няма много места за криене? Тук изярохме дървото. Малко. Аз също си има... Е, тук долу в тунела, да! Спомням си. Че някъде тук се криех преди време. Не, монстър е! Забрах да си купя такова. Чакайте. Фак. Добре. С такъв армор ще бъда. Ти в началото са ретарди, просто мога да ги ръчнем. Къде сте, бе? I'm a ninja! Fight me, bro! Той даже му цели. А, аз този път нищо не направих. Wave 1. Survived. 3 кила. 2, 3, 5, 6. Почти горе-долу. Еднакви. Чакай се. Армара. Армара. Не! Как 5 кила, бе? Сад монстър. Нещо играта пак го прецаква. Тъпото, че не мога да гледам в момента колко кило имам. А, брат, съжалявам, този армор е за мене. Този армор е за мене. Леле-леле. Там стара... Леле, някой направи много килове. Гледайте само долу. Той изби по... Та фак, монстър. А, може се кира, бе, 6? 6 кила само направо. И тук труповете на... Чичковците. О, те дават кинти или какво е това? Какво дават, бе? На, аз този рун пак няма да направим. Абе, Йони, ще ти кажа аз на тебе, бепче. Ужас, бе. Реши да пусна стрима, бе, да, хейт имах. Нахален. Бота ми не е нахален. Бота ми е много добър. Аба съм имал фул армор, аз мислих, че нямам грам армор. Къде са те си? Ай, там са! Там! Fight me, bitch! Fight me! А, тук преди време се бихме с извънземни, ако си... По... ако си спомняте. Ууу, 9 кила. Ууу, найс, найс. Аз полицейска... Къде от... О, тя е бронирана! Добре, Living Survival, а иначе тия са там. What the fuck? 150 вилера, хайп! И кой беше на първо място? Не видях. О, имаме базука. Как бе направих всичко? Явно пак не е бил на първо място. Монстъра... Та игра му се подиграват. Така, RPG... Power... там са изпуснах купона. Пичове, изпуснах купона! Пак, де е моу?
Бе? Добре, браво монстърчо, браво. А брат, ти си бил точно пред мен, ти бил. Почвам да говоря някакъв неадекватен български. Лат, аз съм с 7 кила. А това е бил някакъв друг пред мен, аз си мисля, че това съм аз. Та фак, някакъв друг шадъл, аз изобщо не гледам. 7 кила, бе. Bullshit. Армара! А браво, брат. 3 кила как бе? Ха-ха-ха. Чакайте, на кирилица съм. Fuck you. Еми, fuck you, мен, ти си по-малко от мен, така че... Fuck you, не, fuck me. Абе, в тази кабинка мога да се мушля, бе. Това ще е много готино, ако мога. Да, мога! Ааа, ужас, аз тук се крия, вие какво мислите, аз ще бъда продавач. С какво оръжие стрелям? Някакъв... Assault Rifle? Някаква пълна глупост, която даже има и скоп някакъв малък, така че... Headshot after headshot. Уй, уй, брат, тос не го ли убихте, бе? Пъси! Полицията обижда! Аааа, къде си се заврял, брат? Крадеш ми местото, а? А? Ще краде той, моите идеи. Уж полицай, ама крадат. Ах, пропуснах. Ох, сърби. Последен. Къде си, брат? Къде си, брат? Е, там се скрил, нали? Браво. Изнасилвайте го! 5 кила. Садфейс. Добре, аз искам единствено... Туи. Кръвта е моя! А, така. Стига, бе. Sad face. Дръс ти с целия град. Трябва един рунд, аз да съм на първо място. Надявам се да е той. Че няма много рундове до края. Не, някой ги изби преди мене. Аз направих уно кил. Ча бе, това не се обновява бе, what the fuck, 2 кила. Ние избихме половината хора, те 2 кила. Пак ли никой няма да гръмна с това бе? Ля-ля. Fucker! Къде си, брат? А, така. Тука си. На тех им бих по един бърз нокаут. То се KO. Време за война. Ех, те са много далеч, сега няма да съм на първо място. Fuck them all! Ужас! Не знам как оживяхме. Нямам идея как оживяхме. Но 10 кила за мене. Oh yeah. Максиот, чакаме колко пъти ще го вдигам тоя максиот. Не! Взех му го пред очите. Ай, брат, не си отмъщавай, бе! Чакайте да съм на Home in RPG-то, защото сега може би ще дойдат
това. Хеликоптерите. Бях веднъж първи, така че сега е време да се примиря с последните места и да оцелея и да им покажа накрая, че аз мога да бъда спасението. А искам да си взема това обикновеното RPG, защото другите са много тъпи. Давай, споко бе, Йонка, споко. Както и предположих, господата с хеликоптерите пристигат. Време е да ги обучиме малко. Фак, аз съм бил малко крив. Аз съм бил много крив. Добре. Единият хеликоптер си замина. И другия си замина. И сега е време да се криеме, защото стана много, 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 много лошо. Даже бате монстър, че умря. Супер лайт армър си взех. Някого ще облечеме такива. Време малко снахчета да ям. Надявам се те захилват, защото... колкото хилват, хилват. Половината хора измряха. Което е прекрасно, нали? Няма лошо да умират. То смъртта била полезна понякога. Когато си като монстъра искаш да убиеш всичките. Да. Е, брат, вземи го. Видя ли монстъре? Ай, заради мен умря, защото ми взе армора, фак. Да. Ти си нямаш армор, нали? Мухахахаха. Аз съм пред теб и боли ме фара. Става брат, обаче ми трябва... ей, това плюсче. Да, няма да ме убиват, ей. Аз съм ценно. Когато полицията си включа имбот, ти вече си безполезен. Ще играеш и дете, no idea, брат. Уу, колко оръжа. Аре бе! Защо на тук не се спамват? Телата от тука. Елате, ако сте мъже! А, мъже сте били вие! Пак някой от нашите умрява е. Прота, прота! Беге монстър, дай, спиди, дай. Е, брате, ще ви факам! Как ще умрете, бе? Пак ли всичко остана в мои ръце? Аааа! Защо трябва да решавам всичко аз, е? Аре, умри! Аааа! Моса! Ееее, отпраха ме, брат! Моса! Няма как! Осми! Провал! Нямаше какво да направя, прекалено много бяха!